Ето какви обороти правят Стан и Никола, собственици на няколко бизнеса и водещи на най-добрият подкаст в България Impact. Не съм споделял цифри публично никога, но в някои от най-добрите ни месеци сме правили обороти по 130-40 хиляди лева. А това е бизнес услуга и има сравнително висок марж на печалба. С голям екип, с години къртовски труд от наша страна и благодарение на нашия екип, които до ден днешен ни помагат. Съм много благодарен, че още работим с такива професионалисти също. Почнали сме с 800 лева капитал, който беше си основен фирмата буквално. И от тогава нататък камерата инвестиция, между която беше от заплата, ми ще кажем 1800 лева. От тогава нататък не сме инвестирали нищо, само сме реинвестирали и сме направили оборот от над 8 милиона до момента всичките бизнеси. Тази година ще направят сигурно 3. Всичките общо до година 5 и така нататък. И това беше от едни 1800 лева. Много хора в стартъп света, те са визионери, много са добри технологично, но не могат или не искат понякога да решават проблеми без пари и не могат да продават. И бизнесите разчитат много на външен капитал. Някои фаундъри не могат да го издържат това и дори добри продукти се прецакват. За мен пък е много важно всеки, който почва бизнес, да може да продава и да генерира пари, преди дори да търси външен капитал.